Я да ви превара. GG. О, не. Положението е трагедия, брат, Канти. Класната стая на 11 Б клас. Ами, ние сме 11. О, приятно ми е. Аз съм новата ви съученичка Лилия. Кър. Андрей, много те обичам, моля ти се, Андрей. Събуди се, Андрей, много те обичам. Много да обичам, Андрей. Събуди се, Андрей. Майката на Лидия. Какво по дяволите гледах току-що? Чак, реклама ли има, бе, брат? Брате, той има 5 минути реклами, копеле, преди да почне филма. Кръстен пръчки всеки ден. Даваха пари, братле, какво да правиш? Дали са ти пари да направиш тази помия? Не мога повярвам. Не на мен. За да можеш, трябваше от някъде до кинтите да ходим, братле, във Варна, сеш се на този фестивал. Зайобай, хрупкавите пръчици в нова, страхотна опаковка за още по-зашеметяващ вкус. Зайобай, винаги с любов. Невероятно. Аз ти казвам 5 минути реклами, брат. МТО, копе. МТО. Фраг муви. Брат, защо си взел музика? И тази година да бъде прекрасна, която ни остава. Знаеш, че за това е нужно едва ли не някакво чудо. Чудо. Нима се случва чудеса. Нима не дадох мед. Не, това го бях забрал. Нима не дадох мед. Искам да чуеш песничката, брат. Опитвам се. О, боже. Имаш ли нещо бело? Ако тази тупаше наистина бело, братле, нямаше да е такъв слон. What the fuck? Това дойде от никъде! Чакай малко, е! Нали ти си го приел този филм? Какво от това? Защо ги храниш тези актьори? Мале като затворя. Гледай как им даваха ръковод на училище едно време, брат. Как? Къси поли, рокли, това онова. Абсурд в днешно време. Те и сега си ходят така, брат. Не могат, брат. Не ги пускат в даскалото. Извинете, коя е класната стая на 11 Б клас? Ами, ние сме 11. О, приятно ми е. Аз съм новата ви съученичка Лилия. А вие? Аз съм Ваня, това са моите приятели. Те нямат имена, това са моите приятели.
Така. Ама Така. това ли е целият клас? Ами другата групичка са зад даскалото. Пушат или там каквото правят? Да, видях. Не им обръщай внимание, ако са те засегнали. Те са си такива. Гърняки. Изи. Братле, искам да видиш Bad Bitches на даскалото, брат, след малко. То защо ходи като генове, брат? То със синята тениска. Това е камъка, брат. Вижте, то със синята тениска как ходи. Това е Rock Solid. А то пич, дето е с бялата тениска, виждаш ли го? Предпоследния. Да. Този беше гадже на тази, дето казах, че е дебела, братле, и беше на 27 или нещо е такова, като е сниман филма. ГГ. А ти? Аз съм нова. И какво? За другия път да си знаеш с мотово. Easy. Bad bitch. Тя не може да си качи крака. Чакай. Малко е сложно, да. Аз викам да я саднем още повече. Да я саднем още повече. Класна, имаме много утре. Здравей! Казвам се Лилия. Седем си, бе. Пак. Добре дошла. Спокойно. Тя си е такава. Тъжна заради грижите, които й създаваме. Тъжно. Ради се, Пико. Мале. Тази като матрешка, брат, тази не мога да падне настрани. Сеща, има много нисък център на тежестта и не мога да я събориш, брат. Този Андрей. Той е толкова добър футболист. Иска даже да се занимава професионално с това. Но другата му пречи. Но другата му пречи. Но другата му пречи, брат. Не мога, брат. Не. Лъчо, след малко ще видя слушалките, брат. Чай само да се окупирам. ВТФ е това. Това, братле, е... После ще ти кажа, айде. Те са запушили вратата, копа. А то гей ли трябва да е къса? Ми не, брат, ама... Мисля, това е пича, който е написал сценария за този филм, братле. И е кандидатствал. Добре. Чао. И реално са го избрали от... О, слушай. Live fast, die young. Мале, тази взела брезента на ифата, брат. Гледай какво става. Live fast, die young. Тя вероше умре млада, брат, ако продължава да тъмче пържено. Не знам, май та беше путка много, брат. И даже имам във Фейсбук. Не, нямам я, защото ми хакнаха Фейсбука, обаче братле роди 2 деца, знаеш каква путка е са, брат. Браво, комплекс. I'm going, gonna have
Тежки истории. Мале. А това твоя клас ли е бил, какво? Не. Това е класа на този пич, братле, дето пита дали е гей, брато, сес. А И ти реално- къв си в случая? Значи, това е... нашето училище, братле, снимаше 5 филма, от които... Не, 6 филма, от които, братле, да кажем 50 сценария, братле, са участвали и само 6 са стигнали до края, нали, за да се снимат, сещаш се. И на нас ни се падна етап помия да я снимаме. Окей. А демек ти снимаш, така ли? Да, и съм режисьор и снимам. Между другото, е тук, мога ме видиш някъде, братле. Я, това не са ли Мартина и Алекс от нашия клас? Да, те са. Няма как да изпуснат шопинга. Боже горката. Тя си пазарува тук, а Андрей сигурно се щава с някоя друга. Ме това ли прави Андрей? Да, ти не знаеш? Аз съм го снимала на телефона, сега ще ти покажа. Ето. Сега ще ме видиш. Спригота малко. Тук някъде ще ме видиш, братле, в отражението на стъклото. Това, а на Мартина? Да бе, знаеш ли кога? Кой знае какво може да стане или да ни се случи? Съдби на кръстопът, да. Не си имаме работа с друсане. Аз съм правил съдби на кръстопът преди съдби на кръстопът! Това, което ви пречи на вас, се нарича страх. Сега, когато съм тук, обаче няма да оставя нещата така. Did you take it from NASA? It's from NASA! Are you alien? Тая от новите съседи. So big, oh my god! Did you take him from NASA? И какво очакваш да направим? Да преодолеете страха си. Искате ли тая една година, дето ви остава, да е като всички останали? Хайде да ходим да покажем снимката тогава. Ето ме! Кой сме? Всички сме с теб. Да тръгваме. Не, комплекс, аз си имам едно твое по-добро. Чек само секунда. Кое? It's again? Funniest. Тук да не ликнеш нещо, брат. Няма. Аз съм сменил сцената. Ясна работата. Ясна работата. Братле, искам да видите тениската. Само искам да видите тениската, братле. Това е тениската, брат. Давайте. Айде нашите! Айде нашите! Не, това е тонката преди да изяде Гено. А това... Ясна работа. Фейсбук. Това Фейсбук ли е? Да. Мале. Те бяха направили... Копеле, те бяха направили фейк акаунт на тая мацката, бе. И атаква, брат. Истински алфа, брат. Марти? Ти видя ли си Фейсбук? Не, защо? Гаджето ти. Това Андрей ли? Да. Не, брат. Андрей, ела тука, бе. Кажи, слънце. Махни се, бе. Ма какво има? Чакай, Андрей, ела тука, бе. Махни се, бе. What the fuck? А, какво е това? Ма това не съм аз. А кой е? Ма тя ми се натискаше. Как? Ти лут ли си, бе? Не, ма не съм аз. Ти лут ли си, бе? Не. Leave us die on back, cause you us die. Край. Бате, аз ти казах, правил съм, братле. Съдбите. Айде, ращи.
между другото, фън факт. М? Фън факт, тук, братле, маската 10 минути си гледаше снимки на умрялото си куче, братле, за да се разплаче наистина. Край. Бате, да. Беше много тъжно. А само да питам, та откъде се появи от нищото? Братле, ако не си разбрал, тази е ангел, брат, ОСС. Може да се телепортира, сега ще прави някакви магии. Окей. Андрей, той е виновен. Андрей, за всичко е виновен. Нещастник. Мразя. Не, това наистина заслужава един коментар. Фак. Мисля, че знам защо са спрени коментарите ми. Стига, брат. Прекали. Ти ще ми кажеш кога спра, бе. Ти не може да ме спреш. Никой не може. Айде нашите. Чакай, брат, да звънна един телефон. Ао, мамо! Една пилешка супа и 2 въглена. Какво? О, Боже! Сега идвам. Какво има? Андрей е зле, мисля, че е предрусил. Трябва да тръгваме. Мисля, че е предрусил, трябва да тръгваме. Трябва да се спомня на Влади. Това е проблем на целия клас. Не, ми той е предрусил, това е проблем на целия клас. Това коя година е снимано, бе, брат? 2013 нещо е такова. 2012-2013. 9-ти клас съм бил, брат. What? 9-ти клас съм бил, брат. Хайде да тръгваме. Брат! Това да не е Optimus Prime, бе! Какво прави тази кола, бе, брат? Любимото ми. 1.9 еди. Не мога. Бумблби. Да, цеди е. Добре ли си? Добре ли си, брат? Андрей! Андрей! Андрей, добре ли си? О, Боже, Андрей! Андрей, много те обичам, моля ти се, Андрей. Събуди се, Андрей, много те обичам. Андрей, Андрей, моля те. Андрей, съни, Андрей, моля те, обичам те, много те обичам, Андрей, съни. Мило. Сега ще му помогне, чакай. Боже, какво става? Боже. Моля Сега те, ще му помогне. моля те, събуди се, Андрей. Събуди се. О, Боже, събуди се. О, Андрей, толкова се радвам. Помогнете му, моля ви, помогнете му. Не, слушай, брат. Слушай малко предистория. Пич ми вика, брат, има един проблем. Не мога да направя онова, дето присветва. Можеш ли ти по някакъв начин да го направиш? Викам, да бе, няма проблем. И какво? Контраст up and down, up and down. Да. Brightness. Ена ти вкарали го. Андрей? Да. И сега, след като заряза дрогата, очаквам от тебе Заряза дрогата. да станеш супер футболист. Хайде всички да се снимаме целият Взимайте панорамната камера. клас сме се събрали. И Optimus Prime. Хайде. Айде. Готови ли сме да снимаме? Ама знаете ли, че няма кой да ни снима? Ето това момче там, ти си. Аз искам да видя, чук. Дойди. А къде е Лилия?
Тя наистина няма. Но важното е, че тя остава в нашите сърца. Аз ще съм 10-я лайкар. Това е синема, абсолютна синема. Сигма, Сигма бой, Сигма бой, Сигма бой. Момиче едно, момиче две, момиче три. Теб е ключа. Са затворени, за тях живее ангел с крила. Може ли повече да не гледаме такива работи? Моля ви. Мога да ти покажа, между другото... Не можеш. Еми, не мога, да, прав си. Да. Не, между другото имам един много хубав филм, брат. Не, моля те. Обаче... Не. Ама той наистина е много хубав. Просто не можах да го намеря, брат. Няма го качен никъде. Достатъчно ми беше това наистина за днес. Качай вира само това. Сигма, Сигма бой, Сигма бой, Сигма бой.